Първият въпрос, който исках да задам е какъв дивидент ви беше обещан от господин Михайлов, за да инвестирате вашите финанси и лични средства? Ами процент един, 1,5. Това на каква база? Месечно или? На база 1000 лева. Но за месец е този дивидент или? Да. Добре, благодаря. И втория ми въпрос е как на територията на Неофит Рилски е функционирала тази паралелна позиция пазителите? Всъщност имате ли такава информация, ако може да ни предоставите? Да. Знаете ли, аз разбрах от господин Георгиев и от фирмите на Евелин, видях търговски регистър, че с приятели имащи право чрез електронен подпис да влизат. Там от 40 фирми се спряхме на 10, там е ужас. И наповите не знам дали влизат, но както да е. Попаднах на фирма Пазителите и насочих внимание с каква дейност се занимавате, как се организира, каква е структурата и че журналиста Симеон Милков разбрах, а сега от предаването на Цанов и господин Георгиев разбрах, че той е бил шеф на тази фирма Пазителите. Но много интересно търговски регистър. Значи, тя е създадена, когато аз съм работил и имам трудов договор за сигурността на парка. Той след гърба ми, без да ме уведомява, е създал тази фирма и последствие продава на лицето от Цонг Цанко. На 20 и няколко години неизвестно лице и с каква цел, сега ще се мъчим да разбереме. Господина, нямам право от него име да говорят към него въпроси. Така че тази фирма е била действително по предназначение страховита, защото аз съм човек на закона и няма да посегна да бия хора, особено когато идват от вестник Капитал, а той ми е молил, Евелин Михайлов, преди 3 години, когато журналисти от вестник Капитал идваха Йоан в района на парка да се справя бързо с него. Аз казах, това не ми влиза в трудови правните отношения. Аз имам договор, граници на обекта и това се изпълнявам. Явно не съм му бил удобен и поред други причини той прекрати договора 23 април месец, оговорка се изплати обещание. А но тази фирма, он е един пак в предаването, изкарал с цяла демагогия, той има 8 образа. Евелин Михайлов пише Пазителите, но малко момченце, 40 кг, го пита ти къв си градинар. Я отвори тук да видим има ли оръжие, няма оръжие, има оръжие и такива този смешни истории. А фирмата има предназначение страшно. Камери, побои и така нататък и така нататък. На неудобните. Да, благодаря ви, колега. Удовлетворена ли сте от отговора? Имате ли уточняващи въпроси, нещо? Благодаря за сега, да. Благодаря.